Чакай ми се. Вече е по-изправен, че малко повърна пак приятел. Кажи от чипка. Напред-нататък са утрата. Я чакай, майко ми малко не са. Харесва ли? Много. Той си хапва и той като татко си тук. Душица мънина. Кажи здрасти на бабите. Кажи здрасти на бабите. Или ще спим. Много те тормозиха днеска, май. Браво. Айде да си ходим. Се прибираме вкъщи. Чакай малко да възтрахвам. Нищо. Видя ли ти се? Той си го близко тук. Да, толкова. Дайте го на бабите да се снимат с него. Снимаш, не? Да. Какво имате? Какво? Ако искате ли да го държиш, защото го прехвърляш. Добре бе, хубаво. Добре. Айде. Няма. Айде, дядото. Точно така, трябва да ти чуеме гласа. Айде, дядото. Айде, дядо. Няма да плачеш, магнитиката ми И да плаче нищо. Къде ти плачеш? Айде, прабабата, прабабата. Айде, лелите. Бабите лели.